Добър вечер, скъпи брати и сестри. Добре сте дошли в молитвения дом. В началото ще започнем с молитвата на Симеон Йорданов. Брат Симеон Йорданов. Небесни Боже, колко много сме ти благодарни за това, че ти имаме като наш баща и създател. Благодарим ти, Господи, че отново си благоволил да застанем тук пред теб на поклон. Молим и просим, Господи, според Твоето обещание, Ти си казал, където са двама и трима, Ти си помежду нас, ние сме повече. Моля Те, елай, присъствай помежду нас. Ръководи, Господи, програмата. Благослови, Господи, участниците. Нека Твоя свят и благ дух да докосне сърцата и умовете им, Господи. А на нас, слушатели, отвори умовете ни, сърцата ни, това, което ще се говори, да го разберем директно от Теб. Слава, чест и поклон да бъде пред Тебе, Татко, да бъде Твоята воля за всичко. Амин. Сега ще изчусваме една песен. Вяра, надежда и любов. Думи на пълнота. Вяра. Да вярваш без да гледаш. Сякаш да ходиш по въже от висока точка с затворени очи. Надежда. Да имаш надеждата, че успешно ще преминеш през това въже с затворени очи и ще стигнеш края. Любов. Докато преминаваш през това въже,
Нямаш ли любов, всичко отпада. Бог вярва в твоето неверие. Той ти дава надежда и те благославя с любов. Тази вечер темата ни ще бъде озаглавена вяра, надежда и любов. Бъдете внимателни, защото Бог има да ви каже нещо. За вяра каня брат Румен Маринов. Добър вечер, скъпи вярващи! Добър вечер, скъпи вярващи! Добър вечер! Както разбрахме, тази вечер ще говорим за три много важни неща в животът ни като християни. Не знам дали обърнахте внимание какво се пееше в песента. Какво се пееше там? Дай ми вярата си. Но не вярата на когото и да е било друг, а на самият Бог. Можем ли да кажем днес, че сме вярващи? Много хора вярват в различни неща, в различни богове, но ние с вас вярваме в един Бог, който е реален. Как и по какъв начин придобиваме тази вяра? В Римляни 10 глава, 17 стих, Божието Слово ни разкрива. И така, вярата е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Запознавайки се с истината, разкриваща пред нас това кой е Бог, какво е направил за нас, ние се запознаваме по-отблизо и по-отблизо. По този начин нашата вяра се задълбочава за всички онези неща, които не се виждат с просто око. Има ли моменти, когато в живота си казваме: Господи, аз съм вярващ, моля се, но сякаш ти не ме чуваш? Възможно ли е да достигнем до отчаяние? Възможно ли е да си помислим, че вярата, която имаме, е погрешна? Исус в Матей 17 глава 20 стих там казва ясно защо понякога нещата не се случват при нас. Той им каза: поради вашето маловерие, защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото синапово зърно, ще кажете на тази планина: премести се от тук там, и тя ще се премести. Нищо няма да ви бъде невъзможно. Понякога вярата ни е отправена със съмнение. Понякога се молим и искаме, но не получаваме. Исус ни казва тази вечер: вярата ти трябва да бъде съвсем малка, но забележете с какво я сравнява. Дали сме си задали въпроса някога защо с синапово зърно, а не с нещо друго? Защото това синапово зърно, ако бива засадено, той толкова ли ще остане, колкото е неговият размер? Когато той бива засадено, скъпи приятели, той не остава толкова малък. Той започва да расте и той дава своя добър плод. Така и Бог желая ние като вярващи да не бъдем бебета във вярата, но нашата вяра да бъде все по-голяма и по-голяма в Него. В Евреи 11 глава 3 стих там Божието Слово ни казва: с вяра разбираме, че световете са били устроени с Божието Слово, така че видимото не е станало от невидими неща. Искам да ви попитам, някой бил ли е там, когато Бог е създал света? Някой знае ли как всъщност всичко това е създадено? Никой не знае. Но точно това е вярата, скъпи приятели, брати и сестри. Ние вярваме,
Не защото сме видели това, което се е случило, а защото се доверяваме на Бог, че Той е единственият Създател. В Марк 11 глава, 24 стих, Божието Слово ни споменава нещо много важно. Затова ви казвам, за всичко, което поискате в молитва, вярвайте, че ще го получите и ще ви се сбъдне. Винаги, когато заставаме на колене, каквото и да било, за каквото и да молим Бог, Той ни казва, преди да застанеш да се помолиш, вярвай, вярвай, че аз ще ти го дам. Защото често пъти невъзможните неща за нас сякаш са невъзможни и за Бога. Често пъти поставяме Бог в рамка, сякаш това е невъзможно за Него да се случи в живота ни. Вярваме ли, че ще получим, когато се молим? Имаше един човек, който водеше разговор с Бога и Бог му даде едно огромно обещание. В своята дълбока старост той очакваше едно велико обещание, което Бог му каза, че ще се случи с него. Кой беше този човек? Някой може ли да каже? Авраам. Какво беше обещанието за него? Че какво? От него ще произлезе голям народ. В своята дълбока старост, след толкова много години чакане, това се сбъдна. Бог отговори на това, което му бе казал, че ще се случи с него. Но той вярваше през цялото това време и се доверяваше на Бога. Но най-важният момент в живота на Авраам е, че обещаното дете, което Бог му даде, какво пожела Бог да направи с него? Да го принесе в жертва. Дори тогава Авраам не се усъмни. Той знаеше, че Бог няма да го подведе. Представете си, ако днес такава задача застава пред нас. Такава огромна болка. Дете чакано толкова много време и накрая Бог да ти каже, принеси го в жертва. Но Авраам усъмни ли се? Именно за това той е познат като баща на вярата. Той е този, който през целия си живот се доверяваше само и изцяло на Бога. Кога човек проявява вяра? Можем ли днес да кажем, че имаме вяра? Имаме ли вяра в сърцата си? Някой казва да, някой мълчат. Приемам го за да. Знаете ли кога се проявява вярата на един човек? Не когато живееш в мир, идваш спокоен на църква и се молиш, а в моменти на трудности, в моменти, когато всичко ти се вижда невъзможно и като че ли това е края за теб, точно в такива моменти трябва да проявим нашата вяра. Защото днес всеки спокойно може да каже, че вярва. Да, вярвам. Има Бог, има някаква сила. Има някой, който движи нещата. Но в трудните моменти, тогава нашата вяра трябва наистина да бъде утвърдена в нашия Бог. В Евреи 11 глава 7 стих, там Библията продължава да говори. С вяра Ной, предупреден от Бога за нещата, които още не се виждаха, и движен от страхопочитание, направи ковчег за спасение на своя дом. Чрез тази вяра той осъди света и стана наследник на правда, която е от вяра. Спомняте ли си тази история? Позната история до Бог. В онова време дъждът беше непознато нещо. И точно тогава Бог каза, че ще има потоп. Но Ной повярва. Повярва на Господните думи и извърши всичко така, както му беше споменато. Кое всъщност ни спасява е въпросът, който трябва да си зададем днес. Вярата или делата? Много хора
разграничава тези две неща. Но всъщност, възможно ли е да бъдеш вярващ и в същия момент твоята вяра да спре до там? В Ефесяни 2 глава, 8 стих, вижте какво ни се споменава там. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, то не от самите вас, това е дар от Бога. Нашето спасение, скъпи приятели, брати и сестри, става изцяло чрез вяра. Но Библията не спира до тук. Спокойно може да кажем само вярвай, вярвай. Но дали нашата вяра трябва да я ограничаваме? Вижте Яков във 2 глава от 17 стих до 22 какво говори за вярата. Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но някои ще кажат, ти имаш вяра, а пък аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че Бог е един. Добре правиш. И демоните вярват и треперят. Обаче искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вяра без дела е мъртва? И бесовете вярват. Всеки един вярва, че Бог съществува. И това никой не може да го отрече. Но нашата вяра става безплодна тогава, когато си спрем съзнанието до тук, че Бог съществува. Стиховете продължават надолу и казват: Аврам, нашият баща, не се ли оправда чрез дела, като принесе сина си Исак на жертва? Ти виждаш, че вярата действаше заедно с неговите дела и чрез делата вярата стана съвършена. Всеки може да каже, че е вярващ. Всеки може да каже, че вярва. Но вярата ни, Божието Слово казва, че трябва да бъде жива вяра. Вяра, която се проявява в действие и прославя Божието име. В Евреи 11:6 там ни се казва нещо много важно. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бог, трябва да вярва, че Той съществува и че възнаграждава тези, които го търсят. Търсим ли Бога? Бог е готов да възнагради всеки един от нас, онзи, който го търси с истинска вяра. Но най-важният въпрос, на който трябва да си отговорим, е дали нашата вяра е доверчива в Бог. В Лука 22 глава 42 стихи 43 ни се споменава нещо много важно, което трябва да подчертаем. Там Исус завършва молитвата си по много особен начин. Отче, ако е волята ти, отмини ме с тази чаша, но нека бъде не моята воля, а твоята. И му се яви ангел от небето и го подкрепяше. Най-важното в нашия верски живот е да се доверим, да искаме с вяра, да молим, но в същото време да потърсим и Божията воля за нас. Исус пожела тази чаша да го премине, но не е защото Той така иска. Той бе готов да понесе и понесе всичко това с любов за теб и за мен. Довери се на своят баща и остави всичко в неговата ръка. Когато молим, трябва да търсим и Божията воля за нас. Желанието ми е да завършим с Йоан 3 глава, 16 стих, ако може от апаратната. Йоан 3:16. Искам цялата църква да прочетем този стих заедно. Моля да ми помогнете. Защото нито един, който вярва в него, но да има
вечен живот. Нека наистина нашата вяра да бъде жива вяра, която очаква своя Спасител много скоро. Амин. Сега ще чуем още една песен. Suna medica e pare de mes ove un mangue va kirgas sigo cave sigo cave o pechave Симеонов, той ще говори за надежда.
благодарим от сърце за хубавата и насърчителна песен. Когато бях малко по-малък, нашия брат Белко ни пееше тази песен. И много се радвам, че сега и с тя, и с брат Белко много се радвахме и се насърчавахме от тази песен. Щастлив съм и много радостен, че мога отново да участвам в една велика тема, която е озаглавена вяра, надежда и любов. Преди бях отново поканен да коментирам същата тема, само че коментирах или вярата, любовта. Но ето, че сега се случи чудо. Ще коментирам надеждата. Каква е надеждата за един християнин? Каква е? Кажете. Коя е надеждата ни? Моля? При Бога. Второто пришествие. Второто пришествие. Защо второто пришествие? Какво ще се случи тогава? Много хора имат надежда. Уроците, които изучаваме всяка събота. Каква ли е надеждата на някой? Какво ще направи Исус, когато дойде? Може би ще подари някое чадо на някоя майка. Усещата ми ли надеждата? Какво може да направи за нас? Надеждата е чудо на чудесата. Някой направил ли си е труда да прочете в коментар какво значи думата надежда? Нека да чуем. Думата надежда е златна емоция. Златна емоция. Богата емоция. Пълна с радост, щастие. Надеждата може да донесе много вълнения и чудеса в живота на човека. Надеждата стимулира човека. Ако си стигнал до там, че вече не ти се живее, надеждата е тази, която отново ще те вдигне на крака и ще ти направи, ще направи да продължиш живота си. Надеждата дава енергия. Надеждата дава сила. Много хора са безсилни спрямо злото. Но надеждата е тази, която ще ти помогне. Ще ти даде онази енергия, онази сила, чрез която ще достигнеш победа. Надеждата съдържа възможности. Какви са тези възможности?
Надеждата съдържа много голямо удовлетворение от промяната. Много хора се борят с живота. Много хора се борят с цигарите, с алкохола. Трудно е. Но надеждата е тази, която ти дава силата и енергията да се промениш. И когато един човек се пребори с порока, знаете ли какво удоволствие доставя? Знаете ли човекът как е удовлетворен след промяната? Това е благодарение на надеждата. Това се нарича щастие. Надеждата е радост без край. Надеждата се нарича живот. Но за голямо съжаление, надеждата има и друго лице, което изобщо не бих желал да коментирам, но се налага. Налага се, защото този въпрос е болна тема. Ще има ли хора разочаровани при второто пришествие от надеждата си? Ще има ли? Малкият ми син напоследък е много разочарован от мен. Вчера се прибирам от работа и направих един подарък на големия ми син. И малкия се разочарова. А за мене, само за него даваш, но за мене. Тогава му казах, когато се научиш да бъдеш послушен така, както той ме слуша, обещавам, че за тебе ще има много повече. Брати, сестри, мили приятели, неподслушните хора ще бъдат ли разочаровани в последното време, деня на пришествието? Кои са хората, които ще бъдат разочаровани от надеждата си? Нека да чуем. Моля да отворим Матей 7 глава. Моля, вникнете в тези думи. Вземете поука от тези думи. Нека се учим да не попаднем това число. Матей 7 глава, 23 и 24 стихове. Но тогава ще заявя. А другия превод, знаете ли как гласи? В онзи ден мнозина казва, ще рекат. Четете другия превод, гласи мнозина. Обърнете внимание на тази думичка мнозина. Малцина са, т.е. мнозина са призвани, но малцина са избрани. Обърнете внимание на тези думи. Широк е пътя, по който ходи света, но тесен е пътя. Мнозина са онези, на които ще рече: аз никога не съм ве. Защо обаче? Защото вършите какво?
Няма да кажа беззаконие, а ще кажа, защото сме непослушни или някой е непослушен. Не искам да коментирам отрицателни неща за надеждата за второто лице. Но какво да направим, за да не бъдем част от второто лице на надеждата? Лука 2 глава описва една история. Няма да четем тези стихове. Исус, майката на Исус Мария и Йосиф тръгнаха за Ерусалим за денят на Пасхата, за Господната вечеря. Колко дни пътуваха? 3 дни. Пътуване за Ерусалим за Господна вечеря. Тогавашно време нямаха тези луксозни коли. Хората вървеха пеш с дни, за да взимат Господна вечеря. Днес църквата ни е на 100 метра от нас. И отново има хора, които не идват и не желаят да имат дял с Господа. 3 дни пътуваха, пристигнаха, взеха Господна вечеря, завърши празник и трябваше да се приберат. Отново пътуване 3 дни до вкъщи. Когато пътуваха 1 ден, какво се случи с Исус? Какво се случи? Исус го няма, загуби се. Тогава започна голямото търсене да се намери Исус. 1 ден пътуване отново обратно. Започна голямото търсене. Мина се 1 ден. Намериха ли Исус? Няма го. 2-ри ден. Търсене. Надеждата на майката Мария да намери Исус е била огромна. 2-ри ден търсене. Не знам дали ви се е случвало да загубите някъде в тълпата сина си. Познавате ли това чувство? На мен ми се е случвало 2 пъти. И мога да ви кажа, че ето тук застава нещо и може на секундата да припаднеш. Е така, как гледах сина си, наблюдавахме го в морето, е така, и двамата уж гледаме. Но уви, имаше в моменти, в които вече го няма. Тук беше преди, няма го. Е, знаете ли какъв беше момента тогава? Нямаш сила. Не може да говориш, не може да търсиш. За нищо нямаш сила. 2-ри път отново. Няма го. И в квартала го търсят. И в града го търсят. И си казвам, още 5 минути, ако някой не ми звъни и не ми каже, че е намерен, не знам какво става вече, полицията ли ще хода, сигурно докато хода може и да припадна. Вижте, чувството е... не е приятно. 2-ри ден Мария и Йосиф търсеха. Намериха ли го? 2-ри ден Исус го няма. Спряха ли да търсят? Какво нещо е?
можеха ли спокойно да застанат и малко да отморят, да кажат, е, пан Яново, умориха се. Надеждата им да го намерят. Трети ден, търсене. Какво се случи на третия ден? Намериха ли го? На третия ден. Благодарение на търсенето, на усиленото търсене. Надеждата им се изпълни. Намериха го. Но за да се изпълни тази надежда, да намерят Исус, изискваше голямо усилие, болка, умора. Дали някой е обедвал вечера или е спал от Мария и Йосиф? Сигурно не са спали 3 дни. Това е. Ако искаш твоята надежда да бъде изпълнена, трябва да следвам Исус така, както Мария търсеше Исус. Ако искаме да намерим Исус, докато тук не ни заболи, няма да можем да го намерим. Някои хора го търсят, знаете ли къде? Къде е бил намерен Исус? В храма. Много хора си мислят, че вън от храма са намерили Христос, живеят с Христос, имат голямата надежда за Христос. Знаете ли в старозаветно време защо Бог искаше да му се направи скиня? За да обитавам между вас. Къде? Вън! Времето ми изтече, трябва да приключа. Вижте, има едно пророчество. Ще дойдат дни. И ще скитаме, казва Словото, от море до море. Защо? Да чуем за Исус, за надеждата. Но ще бъде много късно. Сега тази врата е отворена. Но кога ще бъде отворена, ние не знаем. Но знаем, че ще дойде ден, в който тя ще бъде затворена. Мислете по този въпрос. Много ще искаме да чуеме за Христа. Много ще искаме някой да ни говори. Но сега е благоприятно време. Елате в Божия дом. Търсете Христос, докле може да се намери. Призовавайте го, докато е близо, за да извърши очакването ви. Амин. Каня брат Валентин Димитров за любовта. Скъпи приятели, изгубим ли Христос от погледа си, всичко ще изгубим. И вярата, и надеждата, тако щете дори и любовта. Ако Той е центърът на живота, ние ще бъдем благословени да изпитаме вярата в сърцата си. Ние ще имаме надежда дори тогава, когато всичко е срещу нас. Но надеждата никога няма да угасва в сърцата. Любовта няма да ни стигне цяла вечност, да говорим за нея. Любовта е нещо огромно. Любовта е нещо скъпо. Та ако щете, любовта е нещо необяснимо. Библията ни съветва и ни говори за любовта в много пасажи. Ние няма да можем всичко да обхванем. Но се казва следното. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръп ли? Страх ли? Гонение ли? Или глад? Или голота? Или беда? Или меч? Както е писано, заради тебе сме убивани цял ден.
Считани сме като овце за клане, но във всичко това сме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сила, нито височина, нито дълбочина, нито което и да било друго създание, ще може да ни отлъчи от Христовата любов, която е в Христос Исус, нашият Господ. Нищо не може да ни отлъчи от Христовата любов. Тя е толкова силна, че трябваше Христос да дойде тук. И преди малко с брат Румен четохме стихът, който е записан в Йоан 3:16. Бог толкова ни възлюби, колко ни възлюби, че трябваше да дойде Той и да плати не с злато и сребро и с парите, които имаме и се фукаме днес. Не. Той е платил със собствената си кръв. Кръв, която не може да оценим. Кръв, която не може да определим с нашите пари, злато, имоти и коли и всичко, което имаме тук на земята. Цялото небе беше трогнато, когато трябваше Исус да тръгне оттам. Тогава, когато Исус реши и каза, аз ще отида. Ама защо ти? Не може ли някой друг? Аз дълбоко ги обичам. До толкова, че ще дам живота си за тях. Библията казва, че Бог първо възлюби нас и после ние Него. В Йеремия пророкът казва, няма да го четем, цитирам, нямаме време. Бог ми се яви отдавна и ми каза, наистина те възлюбих с вечна любов. Не както наша човешка. Ако правиш така, ще те обичам. Ако ми купиш това, ще те обичам. Ако ми простиш, ще те обичам. Не такава любов. Вечна любов. Без ограничения. Без да иска нещо в замяна. Бог просто те обича. Защо ли? Защото Библията казва, че Бог е любов. Бог е любов. Често пъти ние сравняваме майчината любов с Божията. И сигурно си спомняте безсънните нощи на вашите майки. А колко повече Бог е направил за нас. За това, че Бог ни обича, Той беше прободен заради теб и заради мен. Всички ние блуждаехме като овце. Отбихме се всеки в своят собствен път. И Господ направи да го постигне беззаконието на всички ни. Вместо аз да страдам, трябваше Бог. Вместо аз да плача, трябваше Бог. Бог трябваше да страда,
за да може ние да бъдем спасени. Бог трябваше да страда. За да може ние да сме щастливи. Да се радваме. И Бог каза, каквото и да ми струва, ще го направя за тях. Защото те са вътре в моето сърце. Често пъти казваме, ако отворите това сърце тук, ще видите кого. И посочваме нашият любим човек. Но Бог там на Гецимани и там на Голгота каза на своят небесен баща, ако отвори сърцето ми, те са тук. Точно те, грешните, не заслужаващите моята милост, но ги обичам. И затова нека е твоята воля, не моята. Защото ги обичам. Библията говори още за това, че ако искаме да пребъдваме в тази любов, трябва да направим нещо от своя страна. Записано в Евангелието на Йоан 15 глава и там 10 стих. Чуйте какво споделя сам Исус Христос. Ако пазите моите заповеди, ще стоите в любовта ми, както аз опазих заповедта на своят отец и стоя в неговата любов. Стоя в неговата любов. Ако пребъдвате в Христос и Той в нас, тази любов, която беше в сърцето на нашия Господ Исус, точно тогава, когато трябваше да жертва себе си, тя ще бъде и в нас, ако ние останем в Христос и допуснем посредством Святия Дух Бог да живее и в нас. Защото ако Бог живее в нас чрез Святия Дух, Библията казва за това, че духът, че плодът на духът е любов, радост, мир, дълготърпение, щастие. И всички тези неща ще придружават животът ни. Затова, защото ние сме слушали внимателно и сме оценявали достатъчно жертвата на нашия Господ Исус Христос. Чуйте какво споделя още Йоан в своето послание. Първо Йоаново, 3 глава и там 16 стих. Библията ни говори, като казва следното. По това познахме любовта, че Той отдаде живота си за нас. Така и ние сме длъжни да отдадем живота си за братята си. По това познахме любовта, че Той даде живота си за нас. Можехме ли да разберем, що е любов, ако Бог не беше ни спасил? Можехме ли днес да говорим за любовта, ако Бог не беше се пожертвал? Можехме ли да се научим да обичаме другите, ако Той първо нас не беше ни обикнал? И затова Христос казва, нова заповед ви давам. Да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Как да се обичаме? Както аз ви възлюбих. Без претенции, без да искате нещо в замяна. Обичайте се, защото това е същината на християнството. Да се обичате, да се цените, докато сте живи. Защото когато някой от нас умре, ние страдаме и плачем за този човек. Но докато беше жив, дали го обичахме? Дали му показвахме, че го обичаме? Дали му показвахме за това, че ни пука за него? Дали му показвахме за това, че сме до него и държим за него? Защо ви го казвам? Защото когато човек си тръгва от този свят, твърде късно е за всички тези неща, брати. Ако Бог ни дал шанс да живеем,
Нека го живеем така, че да зарадваме сърцето на Бог, но да зарадваме сърцата и на нашите брати и сестри, които ще бъдат стоплени от нашата любов. Защо от нашата? Защото Бог, Исус Христос и Святия Дух живеят вътре в мен. Допуснал съм го, искал съм го в живота си. И Той ще направи промяна в живота. Такава промяна, че всички ще бъдат благословени около мен. Още за любовта, апостол Павел много ясно изразява любовта, като записва своето писмо към коринтияните. И там в 13 глава ще прочетем от 4 до 8 стихове. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Не се гордее. Не безобразничи. Не търси своето. Не се раздразнява. Не мисли зло. Не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Никога. Абсолютно никога. Любовта не отпада. Тя търпи всичко. Тя хваща вяра на всичко. Тя премълчава, даже и тогава, когато нараниш някой. Един мисионер трябваше да пътува. И от врата на врата чукал. Изведнъж се отвори една врата. Пред него застанал един огромен мъж. Каза: кажете, господине, здравейте. Аз съм от адвентистите от седмия ден, християнин. И бих искал да ви запозная с Христос. Тогава мъжът го фраснал пред лицето. Човекът паднал долу на земята. Изправил се, от носа и от устата избивала кръв. Позабърсил се лекичко така. И казал: господине, това беше за мен, а на Христос ще дадете ли нещо? Тогава този огромен мъж паднал на колене, хванал краката на мисионер и казал: давам живота си за този Христос. Давам живота си за този Христос. Любовта е готова и да се жертва. Любовта е готова и да дава своето. Да търпи и глад, и лишения, и боя, ако щете. Защото всичко това нашият Господ изтърпя. В Колосяни 3 глава 14 стих апостол Павел продължава, като говори за това. И с този стих приключваме нашите разсъждения. Колосяни 3 глава и там 14 стих. Чуйте какво споделя апостол Павел. А над всичко това облечете се в любовта, която свързва всичко в съвършенство. Облечете се в любовта, която свързва всичко. Всичко в съвършенство. Не онова съвършенство, за което ние говорим. Не говоря за безгреши. Говоря за отношение, което ще бъде продиктувано само и единствено от любовта, която произлиза от сърцето ти. Допусни Христос тази вечер в сърцето ти. Нека Христос изпрати Святия Дух в сърцето ти, за да може точно тези неща, за които говорихме, те да станат извор в сърцата ни. Те да станат част от живота ни. И чрез това нещо, което ще се случи посредством Святия Дух в живота ни,
да се прослави името Господне. И по това да познаят хората, че ние сме наистина Негови ученици. Бъдете благословени в името на Исус. И не чакайте. Още сега го допуснете в сърцата си. Защото само Той може да преобрази и сърцата, и животът ни. Амин. Ще чуем песен. Утре от 10 до 2 часа на центъра в квартала ще има кутия за събиране на пари. Една жена се нуждае от средства за операция. А за молитва каня брат Румен, брат Вало и брат Живко.
Господи Исусе, благодарим Ти от сърце, че тази вечер можахме да бъдем в молитвения Ти дом. Благодарим Ти и за това, което можахме да чуем. Боже, моля Те, прости ни. Прости ни, защото често пъти проявяваме неверие спрямо Теб. Моля Те да ни дадеш истинска вяра в Теб. Премахни всяко съмнение. Помогни наистина да вървим напред с вяра, да Ти се доверяваме и да вършим волята Ти. Боже, моля Те да благословиш щедро Своят народ. Дай ни силата на Святия Ти Дух, който ще ни преобрази. Наистина да изпълни сърцата ни с вяра, с надежда и с любов. Боже, много от нас имат различни проблеми в живота си. Много от нас имат здравословни проблеми в живота си. Исусе, има много болни и страдащи, които очакват своето изцерение. Молим Те според Твоята воля да дадеш отговор на всеки според молбата и прошението към Теб. Помагай ни с верни сърца да очакваме Твоето идване. Амин. Благодарим Ти, мили Татко, за всичко това, което правиш за нас. Мили Господи, Ти виждаш, че ние сме отчаяни, болни от греха. Господи, благодарим Ти, че Твоята надежда ни дава сила и енергия да продължим да живеем. Благодарим Ти за живота, който ни даваш, мили Татко. Господи, помогни всеки един да гледа към Твоята надежда за изцерение. Мили Татко, ние знаем, че когато ще дойдеш, няма да има болка, няма да има сълзи. Ще ни подариш милите по сърце. Господи, дойди по-скоро и ни подари Твоят мир. В името на Исус се помолихме. Амин. Величаем името Ти, Татко благи, за това, че Ти си нашият Бог и за това, че ние в Теб намираме всичко, от което се нуждаем. Благодарим Ти за това, че Ти ни даваш право да се наречем Твои деца. Моля Те да ни подариш вяра в сърцата, която ще ни помага да достигнем писаната си точка. Татко, моля Те да поддържаме и надеждата, която ще ни помага в нашите трудности. Татко, благодарим Ти и за огромната Ти любов, която си показвал и показваш към нас, грешните хора. Татко, моля Те, нека Твоя Свят Дух заживее в сърцата ни и нека тези три неща винаги да останат в нас до Твоето идване. Татко, сега Те моля, Ти си Бог, който можеш всичко. Между нас има болни хора. Изцери ги. Между нас има хора, които са с голяма тревога в сърцето си. Премахни я чрез Святия Дух. Татко, там където е нужда да дадеш мир, давай мир. Там където е нужда да дадеш изцерение, давай изцерение. Там където е нужда да дадеш радост, давай и радост, Боже. Татко, всичко е в Твоята ръка. И ние не заслужаваме, но в името на Исус Те молим да бъдеш щедър към нас и да ни благословиш в името на Исус през цялата седмица. Амин.